хванаха някои хора химикала да запишат арогантен. Значи думата арогантен не е за записване. Търсете контекста, а никога не преписвайте. Искам да пишете след като чуете последната дума. В немския речитатива глагола се слага най-отзад. И хабе das gemacht. Значи, изслушвайте ме до край, опитайте се да ми бъдете приятели, да разберете какво искам да кажа. Аз съм се подготвил да ви дам визитка. Щом ми искате визитката, ще ми я приемете от край до край, без да ме прекъсвате. Ще ми приемете това, което искам да ви кажа. Ще изслушам въпросите, ще си ги нахвърлям и другия четвърта ще ви отговоря. Аз мисля, че имам прекалено много работа, за да давам пресконференция интервюта. Ще смена картата и ако някой журналист манипулира мой близък да ми вземе картата, ще му бъда много обиден. И ще ви дам журналистическа карта, една прима ще си купя, на която може да ми пускате SMS-и, на които да се готвя. Пускайте ми SMS-и, аз ще се готвя. Този телефон го забравете. Примата ще обявя официално чрез аташето. Пускайте ми SMS-и, вечера включвам примата. SMS се пази 24 часа. Вода си статистика, четвъртък идвам и ви давам отговор на всичко, което ви вълнува. Ако е спешен въпроса, ще се набутам за моя сметка, от другия телефон ще ви се обада и ще ви дам отговор, ако е от днеска за утре. Значи вечерно време, в личното си време, место на сина ми, ще обърна внимание на вас, защото аз ще имам ангажимент минимум 6 часа на ден на този стадион с големите. Значи, ако тренирам едноразово с тези, на които разчитам, ще тренирам следобед с тези, които не са доказали. Имам 2 часа да дам на момчето от Гагарин. Станаха 8 часа. Имам 1 час на изпълнителния си директор да дам. Станаха 9 часа. Имам семейство, на което трябва да дам 2 часа. Станаха 11 часа. Спа по 8 часа, 19. И колко часа ми останаха? 5 часа. Единия ви го подарявам. Другите 4 може ли лично време да бъде? Днеска дойде факса от сестра ми. Добро утро, брат ми! Слънцето изгрява на нашата улица и това не е повод за безпокойство, а предстартова треска. Сестра ми беше и олимпийска надежда по гребане, преди да емигрира в Австрия. Соня Маркова, бившата световна шампионка по гребане, нагъваше шоколади като луда, а аз не може и глътка вода да преглътна преди старт. Прекалената тъпка пречи, брат ми. Приеми спонтанно с много труд за работеното, полагаемото ти се, което е по силите ти, образованието ти и 9-годишният ти труд. Аз ти вярвам, брат ми. Лек ден, сестра ти. Аз съм пълен лаик, тъй като както писаха, само в гората съм работил, само в гората. Не ферно е, бе, батка. Само в гората съм работил и си плащах после да пребивавам в школата. Значи работа за 400 шилинга на ден, сека елхички по Коледа, събирам си парички да си уча треньор. Отивам, говоря с Хершруф, шефа на школата на Австрия Виена, комуникираме, Хершруф, той ме кане и до така степен е впечатлен, че ми подарява екип на тръгване. Значи, когато в България някой китаец дойде да иска да работи и когато си тръгва му дадат пълна екипировка, не съм ми открил, защото накрая щяха ми отрежат главата. Първо, начина на изразяване. Исках да ви обърна внимание, че се изразявам недобре. Значи, ползвам или алегория, или метафора. Много често хората не разбират какво искам да кажа или ми е по-лесно да не ме разберат. Значи, като ми казаха, че аз ще бъда треньор на Ботев, аз не повярвах. Затова не се сърда на абсолютно никого от България, който не ми е повярвал, че мога да се свърша тая работа. Предполагам, че има хиляди достойни колеги на мое място, с моят ценз, с моите претенции, които смятат, че могат да свършат работата. И при положение, че аз съм мислил, че ще е всеки един от тях и никога не съм мислил, че съм аз, ги разбирам. Не разбирам завистта, защото аз съм единственият треньор, който приема работата без нито един футболист. Казвайки думата господин Христов, без да се мазня на никой, не съм отишъл да изпия едно кафе при него в офиса и нямам намерение да отида и никой не може да ме види да седна при тях. Но имам право да му благодаря, че той е единствения, дори и майка ми не ми вярваше, но той е единствения, който ми повярва, че мога да му свърша работа. И няма начин да не му благодаря, защото той има добро възпитание, а не защото съм мазняр. Повече няма да му благодаря от тъкна, защото когато се събудих пък на сутринта и като разбрах къде ме е служил, на жаравата, и аз с голите пити, без да имам тренинг, да играя като нистинарка, трябва да ви кажа, още има бъдат питите. Но отивам във Варна да бия. Знаете ли защо отивам да бия? Чудесата стават. Всяка мечта е възможна. Затова много внимавай какво мечтаеш. На 35 години ми се реализира мечта, за която много мои връстници си мислят, но е непостижима за тях. А истинските си мечти няма да споделя с вас, защото ако ги публикувате, ще ги опоръча, както няма да ви предложа една жена, която обичам, да я употребите. Тя си е за мен. От побоя на съдята, от това, че се сбих с един родител, от това, че те не са едно и две, той пак малко неща е дал. Той не е чул, че в Куртово се бихме. Всичко това, което той го даде, ми помогна да тръгна на старта чист. Разбирате ли ме? Аз съм чист благодарение на него. Той ме направи като попа. Значи той Христолов, господин Христолов или ги е знал, или не ги е знал. Но преброявам пак точно като му сервира всичко. Сега Христолов, щом до сега не ме е уволнил, значи във времето, като излезе компромат за мене, няма да ме уволни.
защото повече компромати няма. Единственият компромат, че имам стадион, за който се грижа, събирам пари от спонсори, коса поливам, купувам мрежи, подвижни врати, подвижна стена. Имам повече неща, отколкото тук на стадиона. Не се пъчат с биография, а те работят. И затова отборите им играят. И всички, които седат и чакат те да се провалят, няма да дочакат този момент. Защото те мъже, Ясен Петров и Едуард Ераносян, са млади амбициозни хора, които работят, а не почиват на биографията си. Тогава, след като тяхната биография е с стотици мачове, стотици отбори, стотици истории, и Митко Джоров, за каква биография да говоря? Вие сте журналист, аз мога да кажа, че съм журналист. Аз нямам един ден във вестника, ти имаш 1000 дни във вестника. И какво да кажа? И аз съм журналист, защото добре ми върви мисълта. Мога да си го мисля за себе си, разбираш ли? Мога да си го мисля, но никой няма да ти го каже, защото се компрометирам. Роден съм на 11 февруари 1968 година в град Пловдив. Пишете, обичам футбола от дете и съм минал през всички нива на детско-юношеската школа на Спартак Пловдив. Като във всяко едно съм бил капитан, независимо дали играят с по-големи или с по-малки. Винаги съм се отличавал с характер, а не с футболни качества. 1987 година съм единствения приет треньорски факултет в футбол от 800 човека за 5 места до наборник. Второто момче, което е прието във ВИФ през оная година, се казва Юриян Трапов и ми е кум, но той беше учителски факултет и не завърши. Това го проверявайте, имате задачка една седмица да ме опровергаете. Добри задачи ви поставям, нали? Имате време да се справите. Завърших си училището. 1994 година на 1 април излъгах пред комисията, че съм добър треньор. И ми дадаха максимална оценка на изпита. Аз се прехвърлих задочно, бачках барман. 2 пъти в годината за по месец и половина отивах в Австрия да бачкам. После направихме контакта с Австрия, Виена. Всичко това е докато уча. Бачкам като звяр. Сутрин влизам 6 часа в барчето. Подготвям си за сандвичи. До 3 съм на опашка, от 3 до 5 играе футбол, малки вратички. Знаете ли с кой играе? Барчето беше в Минно-геоложки институт. Преподавателите от Минно-геоложки институт, небезизвестният съдия Йордан Йоцов, е преподавател и съм му е мушкал. И другия, който е кондиционен треньор на ЦСКА, Евгений. Значи питайте го, ще умрат от смях, като разберат, че Митето Джоров, там барманчето, е станал. Но те ме уважаваха тогава. Заедно правихме сауна, оттам отивах, метях си барчето, чистих си го, но с тях играех футбол. После се хвалих с Йоцо, че е станал съдия. Викам, толкова познава браташака. Сега той понатели какво си вика? Оле, той ли треньор? Разбирате, питайте го. Няма да искам да бъда център на внимание, няма да закачам съдии, няма да викам по мачове, но по-нататъка. По простата причина, че те момчета, аз трябва да им вкарам идея. Те ние носят моята идея. Как ще я вкарам, батка? Ще викам да се опитам да им вкарам идеята. Някой ще каже, това не те са юноши. Ма те същите няма и да ме назначат на работа. Разбирате ли ме? Моите шефове приеха това мое условие. Да излезна и да викам на тъча, да прекарам идеята. После тренираме, после намаляме викането, после тренираме, после намаляме викането и може да дойде ден, в който и аз да преживея като треньор, а може и да бъда поредният неуспял треньор, на който не му е дадено достатъчно време. Но аз съм сигурен, че имам ли достатъчното време, ще спра и да викам. За съдии никога няма чуете за мене. На мен ми е даден първ камбаш, не до края на сезона, а до края на първенството. Кой е шампиона на Ферари? Кой кара най-добре Ферари, батка? Така. Кой е шофьора на последния болид във Формула 1? Не да я подсказвай. Кой е шофьора на последния болид във Формула 1? Кажи не го знаеш, нали? По същия начин и мен никой не ме знае. Но за да има състезание, и Шумахер трябва да е на пистата, и он е безименен, не е анонимник. Той е някакъв пич, който много се е трудил, разбираш ли? Защото е влезнал Кортес. Но той е бачкал цял живот да се качи в болида. И той знаеш ли каква му алтернативата? Да изпревари 16, 15, 14, 3 коли да изгорят по пътя, да катастрофират. 3 коли да катастрофират. Къв ще финишира, Еватка? 3 зад него. Някой ще катастрофира, аз ще изпреваря един и зора е да останат 3 след мене. Нищо друго. Да се докаже е много по-важно, отколкото да взема пари. Пари си имам. Дядо ми се казва Димитър Иванов. Аз съм Митко, но съм кръстен на Димитър Иванов. Значи Ботев е шампион 29-та година и вице-президент, значи заместник-председател по иерархия, се казва Димитър Тодоров Иванов, собственик на фабрика Родина. С реституирана 100% собственост, с 4 магазина на главната. Не смятам, че това е важното. Важното е, че искам да работя. Важното е, че ме откриха за работата ми като треньор, а не е важното за това, че дядо ми е някой. За това, че аз имам реституиран магазин на главната, който ме храни. Това не е важно. Значи анонсът може да бъде такъв. Той е потомствен ботевист. Дядо му е Димитър Тодоров Иванов. Той никога не го е афиширал, но обича Ботев повече от всички те, които афишират, че обичат Ботев. Това добър анонс ли? Само един коментар за жребия за купата. Жребия за купата е добър.